Знаете ли защо Amari Residence има специално място в нашето сърце? Защото създава пъстра палитра от чувства за дом, за принадлежност, за живот. Архитектура и дизайн, създаден да се впише в картинката. Казвам се архитект Волен Герчев и съм част от Zoom Studio, екипа зад проекта Amari Residence. Първоначалната идея беше да се впишем в природата, а не да я убием, да бъдем едно с нея. Затова решихме сградите да са ниски, по 2-3 етажа и използвахме само естествени материали, дърво, камък, бяла мазилка и много растителност около тях. Не искахме масовост, искахме хармония. Всеки детайл, от фасадите, разпределенията до озеленяването, е създаден с идея за лекота и свобода. Всеки кът и зона е създаден с мисъл за модерния човек, така че да разполага с всичко необходимо за пълноценен живот на морето. Amari Sea Residence не е просто комплекс, той е среда и тя започва от архитектурата. Посетете ни на amarysea.com и научете повече.